Няколко законопроекта, свързани с бюджета, разходите за отбрана и енергетиката, са подготвили ГЕРБ СДС, обяви Бойко Борисов пред част от парламентарната група. Мерки насочени изцяло към хората, към бизнеса, към потребителите. Мерки, които, ако се приложат, ще се избегнат кризи. И най-вече се надявам, без нападки, парламентарните ни групи, да въвлечат в решаването на създадените проблеми тези, които ги създадат. Предложения за поправки в Кодекса на труда пък вече са внесени от Корнелия Нинова и други депутати от Коалиция за България. Вече сме внесли необходимите законопроекти. Няма как да затворим този парламент преди да е започнал работа. Най-много проекти са подготвили Демократична България, но вече има и такива от Продължаваме промяната и от Възраждане. А между избора на председател и писането на закони, бившите управляващи влязоха в спор за бъдещото управление. Част от колегите не желаят да има парламент работещ. Кои са желаят? Кои смятам, са тези, че колеги? Продължаваме промяната и Демократична България не желаят работещ парламент. Категорично не е така. Нещо повече, в първия ден на Народното събрание внесахме проекти на решения, законопроекти, включително за съдебна реформа, за разследване на главния прокурор. От Продължаваме промяната съзряха зад кулисие. Ние сме дълбоко несъгласни с решението, което БСП подкрепи. Смятаме, че българският парламент заслужава истински действащ председател, а не фасада, зад която някой друг да взема решенията. И имам само един въпрос. Във вторник имаме извънредно заседание. Господин Рашидов, като председател на парламента, ли взе решението за свикването на това извънредно заседание? Работата на новият парламент ще продължи с извънредно заседание във вторник.